Здравейте хора, аз съм Теди Про. В началото клипата не забравя да кажа, че този клип достига до вас благодарение на Mobizen, програмата, с която записвам. Това прозвуча просто... Да, реших да събирам за друг футболист. И този футболист е Карлос Тевес. Искам да си пробвам късмет срещу Борусия Дортмунд, защото успях да бия тия... Как без контракт на Месито, бе? Кой е най-хубав той? Ако бих Байер Мюнхен с един доста добър резултат 12-1 и то гола беше някакъв измислен. Ако ти е трябва да играе някакъв прост мач, в който да са на скамейката. Вижте ги само на колко сила са. Ферера, поне вратар ми. Андриано, тоя. Трябва да си подмена отбора. Това ако беше влязло. Майко, бърках ми с чернилките. И колкото има малко кой си Авана Янга, това означава, че е много по-силен от нас. Ние сме българи, юнаци. Дали тук българите? Бербатов. Ако ме видите в момента направо, толкова ми е тъжно. Така, докосни, че да е авантаж. Бум, обръщане. Иван Ракитич, Димитър Бербатов. Лищайнер е свободен, но той решава да пропилее шанса на отбора си за атака. Са тук! Той успява. Андриано. Това не знам кой. Иван Ракитич. Димитър Бербатов. Българи. Юнаци. Номер 1 сме, дами и господа. Номер 1. Ако си остане там, това трябва да е Марко Ройс рефе на земята. Мислите ли, на оня ден като играх втори матч срещу Барса, с моят отбор и ми контузих Меси, Неймар и Суарес. И влезнах така гадно на Клаудио Браво. Така за да си взема топката, защото му беше в краката. Че останаха и без вратар. Сега контузих и Тех Штеген. Гол. Дуспа. Та беше Дуспа. Чакайте. Това е Дуспа. Да, не. Беше неволно. Аз само се клепа на кръка му. Може би в този матч ще се поведем над великите отбори с нашия слаб отбор. И за представители с последните минути над Дуспа. Да му цари съдята. И бе манис. Строго по време. Не пипай! Идиот. Поне не го ли контузих? На топката в Марко Ройс не давам да ходи. Защото само от него се притеснявам. Защото да е машината. Да, това какво е? Барбато да си остане да си лежи на земята. Влезни му! Идиот. Имам късмет, че тия са сакари.
Дали ще успея да я вкара до Лищайнер? Дяволе. Това беше глупаво. Защо излезе? Не бях аз виновен. Той само си излезе. Кога съм виновен? Те са от Бундеслигата, аз съм от лигата на тия, които не могат да играят футбол. Аз съм от тая лига. Футболистите ви отново се стигнаха. Обаче Кобербатов някога спре да се влачи. Кия трик. Иначе трябваше да кътвам и след това още веднъж да кътна, обаче проблем. Бум, прав Марко Ройс, машината им. Кажи ми, че по него нараних малко. От тях. Аре бе. Той по-голям като е от един от моя клас. Бум. Хората от Бундеслигата направо. Ако това беше някакъв от сериозните мачове, бай-бай. Но вече след това започваме да си играем мачовете, които са ми от сезона. За да може да си изиграем всичко, да си купим Карлос Терес. И да беше такова този клип. Аз бях тези блокове харесал, не забравяйте да дадете палец нагоре.